Аз не съм убила жена си. Не съм убила жена. Аз съм жертва, не ме ще ми дай го тук да го обесим. А, това ти няма да си правиш това. Господин Лачева, благодаря за доверието да кажа някои думи от позицията на човек, преживял и преживяващ различни типове насилие, включително отвличане... Е един от основните външнополитически приоритети на САЩ, който е ключов за осъществяването на социално, политическо и икономическо развитие. Насилието, основано на пола, има пряко негативно...